Здравейте, аз съм Пироман БГ. Днес ще ви представя моят малък арсенал за новата 2025 година. Тук имаме пиробатерия на Asico 100 изстрела 20 мм калибър. Тук имаме римски свещи на фирма Пироман, 2 броя по 8 изстрела. Тук имаме още едни, пак на Пироман, пак с по 8 изстрела. След това тук имаме 3 броя на Victoria Fireworks. Тези са една идея по-големи. След това имаме пак на същата фирма Римска свещ България, която е с 3 различни цвята: бяло, зелено и червено. След това имаме малко по-големи римски свещи, пак на фирма Пироман. Тези вече са 30 мм калибър. После имаме няколко броя останали Silver Cracker P100 на фирма Пироман отново. Имаме ето тези, една останала на фирма Asico. Така, тук имаме черни вдовици, няколко броя, които за съжаление вече са втора категория. Тук имаме нещо ново на Enigma AK-47, които не са кой знае колко силни. Реално ето тези са по-силни, въпреки че, както се вижда, са 2 пъти по-малки. Тук имаме нещо малко по-интересно. Пиратки България М30, които би трябвало да са най-силни от всички, които имам. Ще видим. Тук имаме на фирма Пироман отново Black Deed. След това имаме Mega Black Devil на фирма Enigma. Ето ги. Не са като преди. По-слаби са вече. След това, като последно, имаме Mega Black Devil също на фирма Tropic Fire, които са една идея по-силни от тези на Enigma, въпреки че са тяхно копие. И тук също така, не на последно място, имаме самоделна пиратка, която все още не е готова. Може да пишете в коментарите, ако искате клип, когато е готова, нали, ако се получи, защото не винаги става. И ето, завършваме с един общ кадър на всичко. Това беше всичко от мен. Абонирайте се за още клипове.